getaway bag under your bed. Your sleeping bag packed and ready. You don't need a man, just a trolley buddy. Who waits with the best of the times alone? Oh, whoa. Oh, whoa. Започна тази зима, когато Коледа за мен не се случи. Трябваше да се махна, да се махна от България. Край на месец май не мога да остана този град. Много мисли, много чувства, взимам билет и го изливам в тетрадката. Къде ще съм тази зима? Нека слагаме коледни лампички заедно. И после камери, къде не пискаш, ще отида с теб и ще снимаме. Тук ред на тежките мисли, няма ли го? Мамка му, мамка му, мамка му, много въпроси. Самолетен билет, пари, работа, квартира, виза, зима, семейство. Малко му не знам, аз съм просто един млад глупак и това е. И сега. Чувам барабаните. Мирише на огън. Чувам барабаните. Your getaway bag under your bed. Your sleeping bag packed and ready. You don't need a man, just a traveling buddy. Who wait to be the best in the time zone. Whoa, whoa, whoa.